Добре дошъл в най-голямата платформа за сбъдване на коледни желания на деца и възрастни в нужда в България. Тази платформа дава шанс на всеки да се запише и да стане дядо Коледа за човек в неравностойно положение. Кампанията е насочена към деца лишени от родителска грижа, деца от социално слаби семейства, деца в риск, деца с увреждания и възрастни в резидентна грижа. Как да се запиша като дарител? Първо трябва да си създал профил в платформата. Избери регион, в който искаш да дариш и кликни върху него. Ще видиш списък с всички социални услуги от този регион, с които работим за тази Коледа. Вдясно от всяка услуга ще видиш две цифри. Първата показва брой неизпълнени желания, а втората брой незаявени основни нужди. Избери социална услуга и кликни върху нея. Пред теб ще се появи списък с желания на децата или възрастните от тази социална услуга. Ще видиш прякор, възраст, пол и желание. Ако на реда вместо бутон отдясно има име, то това означава, че това дете вече има записал се дарител. Ако на реда има голям розов бутон "Направи дарение", то това дете все още няма дарител и можеш да се запишеш и да станеш дарител за него. Натисни бутона "Направи дарение" и платформата ще отвори следващата страница. На нея потвърждаваш, че искаш да си дарител за това дете или възрастен, като натиснеш бутона "Дари". Сега вече си записан като дарител в тази социална услуга. Системата ще ти изпрати потвърдителен имейл, а на финалната страница ще видиш всички данни за подготовка и изпращането на подаръка. Не забравяй! Работим само с нови подаръци и всички подаръци трябва да са при нас най-късно до 6 декември. Ако искаш, можеш да добавиш лакомство или допълнение към подаръка. Лакомството трябва да е в ненарушена опаковка и в срок на годност, а допълнението подходящо за възрастта и полът на детето. Всеки подарък трябва да бъде изпратен на точно определения адрес. Адресът можеш да видиш на финалната страница, както и в имейла, който си получил от нас, в профила си на дарител в горния десен ъгъл, както и под името на социалната услуга, където даряваш. Ако имаш въпрос относно желанието, което си заявил да изпълниш, можеш да го зададеш към нашите отговорници. Първо, избери региона и отиди на страницата на съответната социална услуга. Натисни бутон "Задай въпрос", който се намира до името на социалната услуга. В текстовото поле напиши своя въпрос. Нашият отговорник ще ти пише възможно най-скоро с отговор. Молим за търпение, понеже кампанията се ръководи от доброволци. Ако искаш да се откажеш от подарък, свържи се с нас по имейл или напиши коментар на страницата на съответната социална услуга, за която е подаръкът. Молим да ни уведомиш възможно най-бързо, за да имаме време да намерим нов дарител. Молим те да не звъниш в социалните услуги, защото персоналът там е много зает и няма да има възможност да ти съдейства. Затова пиши на нас. Освен индивидуални подаръци за Коледа, платформата дава шанс да дариш и артикул от първа необходимост за бита и ежедневието на социалните услуги. На страницата на социалната услуга натисни бутон "Основни нужди". От дадения списък избери артикул, който искаш да дариш и кликни "Направи дарение". След това посочи бройката, която искаш да дариш. Потвърди, като натиснеш бутон "Дари". Също както при индивидуалните подаръци, ще получиш инструкции за изпращане до социалната услуга. Няма нужда да опаковаш празнично артикули в графа "Основна нужда". Ако искаш да купиш и дариш нещо конкретно, използвай нашата търсачка. Тя ще покаже първите 12 свободни подаръка или артикули с това наименование, които все още нямат дарител. Ще я намериш на началната страница и на страниците на регионите. В своя профил на дарител ще видиш всички заявени от теб индивидуални подаръци и основни нужди и техният актуален статус. Тук също можеш да свалиш таблица с тази информация и етикет за изпращане по куриер за всеки подарък, който да разпечаташ. Благодарим ти, че правиш Коледата възможна.